на Brawl Stars. Преди да започнем, се абонирайте за канала ми с камбанката, оставете си лайк. Днес Алито ще се дигаме на 45 тир. Ще играем само на трио шоудаун. Шоудаун трио, не знам. Трио шоудаун. Така, нека да видим. Брат, почвам да играя с Али 1000 алита. Повече са двете. Две. Не мога да. Малко ако се заме... Само се... Какво? Само се заме... Те с най-вероятно няма ги вземат. Бада, изкачам. Гледай какво прави. Майко! Чак. Новата картешница. И само посмей. Посмей. Айде. Страхливка, алка, барабайка. Не си барабайка. Добре. Четвърто място. Как се измъкна нашия Рико. И добре, видвам. Аре, убита ма. Лузерент. Не. Добре. Четвърто. Ай, шоудаун. Преди беше за мен, сега не. Така, сега се правим срещу слаби. Добре. Оп, не съм убит. Окей. Няма. Убиха. И... Наш. Брат, аз на 7 печелих по 3 купи по 40 тир, бе, брат. Ти го бутка си. От 35 до 40 печелих 3. Една-две купи, не 3. Една-две купи печелих, бе, брат. Как минус? Една. Подводен. О, не. Не... Не мога да те... Какво? Как? Майко... Как този бос ме убива, брат? Значи хора с звери няма да е с садите. Едгар. Добре. Наша легендари ти утли се, брат. Какво искаш? Шит. Моля те. Ето, моля се. Даже гърчето са моли. Пратих пин. То чак колко ма дразни.
Давай. Сайк. Лузер. Не успявам. GG's. GG, брат. Просто мани се човек. Какво може да... Аз ще отида да цепа. Сейфчето. Убит. Айде аз малко да подцепа демидж. Даже много. Загуб. И то ще защо го добавиха на сейфа, бе, брат. Много ма дразни, брат. Yes. Ей. Да им гадно... Защо? Да се наплеем. Нищо. Да си продължаваме. Не гледайте това. Брат, сега пък от другия отбор златенчък. Излагаме и мелодито. Ама чакай, ние преди малко играхме с тези, бе, хора. И често отборът беше майч. Не, тя майч беше доската. Тук губим, брат. Мелодия! Не мога да направя. Да, какво мога да направим? Сам да ми дойде точък. Направо, брат. Да не знае какво се случва с него. Леле. Бега с... Майко, давай! Какво говоря, брат? Брат, всички вече се пуснаха, да я пречаржовете. Ма аз си го пускам. Старшата артилерия идва. Не, спектейтва. Вау, го загубих. Как минус 11, брат, за първи път ми се случва. Преди минус 9, 10, най-много 10, най-малко 6-5. Ди тука, брат. Money is a monster psych. Akbag psychs. Не, те са. Няма. Добре. Айде, скачай на сейфа. Добър демидж би точък. Мога я да игра с него. Сега се оставам с Едгарчока. Но трябва да ни губим. Ето никак трябва да ни губим. Не. Чува. Май аз го набих или чук. Не знам, не видях. Добре. 1100 копия. Остава ми го. Да, Али, добра ли? Я да пробвам. Аз с брат как на 10 пара. Какой-то сега. Мисля, че това ще е по-добре. Да, това е. И вече да видим дали ще е добра. Значи пише, като седи във водата се хилва за 1 секунда и
50 стотни или 500 стотни. 50 стотни. Се хилва толкова време, ако е на малко. Или ако е бият, забрах какво. Защо се изключи хила? Я? Какво? Не, грешно съм почел. Или съм забрал, не знам. Забрах. %. Само с 2 удара 9%. Чакай, може да се издури. Ето стана вече брат на втори лева и сега на трети къс един кланството. Или кленси, там. Както го наричат. Бате! Най-доброто комбо, брат! Кленси. Още ма се. Демичи бил тасали, брат. Ако помним, много се толкова радостно. Брат, моля да се тим. Заради хората, моля ви се. Доставят лайк. Моля се. Ако другата игра я победим, трябва да оставите лайк на видеото. Ако другата игра не спечелих. Ако сега в тази игра, в момента, и аз спечелим, ще оставите лайк на видеото. Моля ви се, обещайте. Никакъв шанс. Междуто може заради джесто, ама то това бро няма джест. Така че има шанс някакъв. Ай, какво направи? Защо скочих там, бе? Кога набихме 2%, бе, брат? Кога наби? Изкачам. Убит. Окей, 21% останаха. Окей, убит. Убих, ама. Дай. И... Дай, умирай. Айде, победихме. Сега с чук. Коп от българът. И така. Да се връщам. Готово.
Гледай сега какво правя. Цепя. Нали? Тук цепя. И се самитам. Но по-добре, че се го изберах. Цепя. Бия един и се връщам. Чакам. Кой е тук? Никой! Цепя! Не! Айде, джиджи се. Ех! Не можах да избягам. Нищо. Те наводят. Айде бе, нашти! Почти целият демидж, само аз съм го набил. Гледай, брат, нашти умира. Гледай, какво ги правя, брат? Наши буквално едно голямо нищо не правят. Те седят, брат. Буквално. Целият ден. Аз съм го набил, брат. Аре бе, наши, моля ви се. Ето го най-накрая скоро. Брат, сега не ми кажеш с 1%. Добре. Това е нещо по-друго. Ами за съжаление трябва да умреш. Давай. Оп. Че. Между другото трябва да пути, защото миналата игра спечелихме. Моля ви, спадете си обещанието. Защото мога да направим 300 000 купи, а на 33 000 купи ще имаме безплатен легендарен топ. Дано майко, ако ми са пани мега, брат. Това ми най-любимия бро, защото е много щупен, брат. Майко. Как мислите? Дали като мене мислите или по различен начин? Тука. Маджука. Аре. Тука. Тук може някой да ударам. Сега бия демича. И слагам го тук. Перфектно. Той. Не успях да избягам. Нищо. Бат, ни ги волим буквално. Давай. Давай. Защото и на вас ви цепим сейфчето. Тоест тук сте я оставили да ни цепи сейфа. Каквото и е, брат. Тотално. Не знам как избягах. Чакай. Как на... Задръстиха. Беги, брат. Беги. Не успях. Нищо. Майко, брат. Давай. Да. Ех. Май съм да се оцелих. Добре, нищо. Не. Бързо, моля ви се. Не, защо го сложи? Не. Малко. Брат, нашите са трагични, брат. Аз буквално всичко направих. Последни 10 игри. Да не го оставя. Майко,
Просто аз не съм го разцъквал. Толкова много време. Брат, даже не знам какъв е този скин и мислех, че е реар. Докато му видях джемовете и... Трябваше на Трил Шоудан. Или на Сол Шоудан. Не на Хейст. Или Хайст. Хейст. Примерно се казва Speed 1098-605, ако не се лъжа. Да. Само бомбички. Що? Къде пех? Пудон. Не са ни... Брат, по-добре, че посъпомнеш. Двете. Давай, изревявай, бе. Искам да се взривява, искам бомбастично. Да, yes, baby. Брат, много искаме Тоскен. 199 джема. Брат, колко 199 джема. Как видите, че ще има, брат. What the fuck? Не са ли 200 000? Да, бяха. Заслужава ли се? Аз мисля не. Не се заслужава. Защото този скин. Който е 3... Не. Гледай. Пак е... Не. Епик. Виж. Ако имате 200 джема, кой бих ви препоръчал да си вземете от Mythic скинове? От Епик. Не си купувайте Епик, Mythic. Ако ви хареса нещо, купувайте. На мен ми харесва. Нищо не виждам. Дай. Ето скин. И сега, кажете ми, не е ли по-готин? Колкото... Драган Бел. Майко, гледай, коста. Кой друг, който? Там броката макефи. Но макефи. Той не. Да, и то макефи. Много скъмо, брат. Ако имате 300 джема, можете да вадите. Ако го пуснат. Може този скин да си купите. Може и хакера. Мога да се гледайте колко е як. Анимирани... не те са джем. С джемове. Брат, ето и вече кажете ми, не е ли по-яко? Това трябва да е като Mythic скин. Лава. Ето, който обича кукли, това е точно вашия скин. Мико брат. Това също уникален скин. Не чак толкова до някъде як скин. Брат, на мен има скес много останти. Между другото да се опомни. Гледайте, брат, те винаги много макев. Как става като някакво топче. Много як тоски. Гледайте. Ето ски. Това също. Този. Брат, гледай колко много епик скинове. Амичиците. 29.
Какво е за Бога това нещо? Кой са си го... Добре, този да. И този. Този... Не, този не. Бата, какво е това за Бога? Какво? Това е пълнотръж. И то са уник. Брат, то хакера най-много ми харесва. И Пуп Спайк. Анимирането не го обичам. До някъде си як. Изяв са як. И Едгар. Но, брат, какво е това нещо? Защо има опашка, бе, брат? Ту пъмп фигури има там, как се казва. Това е вашия скин. Да. И това е текст. Гледай какво правиш. Цак и си свърш. Ай, пика, брат, гледай коста се. Гледай, бойко. Брат. То също е як. Този също... Брат, ето е много сладко. Пишем, че го имам. Как? Ай, мога. Долу сладък, брат. Гледай колко. Аз дай буквално. Мога да почна да игра с него. Този скин. Между другото, мога от 5 на абона... Добре, айде. Айде от 5 на абонати на цени. Ще подаря ето този скин. Трябва да лайкнете. Трябва да се напишете акаунтите. И ще вляза и ще ви го гифтна. Ще купя блинк и ще го купя. Ако искате, пишете. Да. Пишете акаунта, ако искате. И лайкнете видеото. Така ще разбера, че искате. Гледай колко е яко, бе, брат. Много маки. Двата скина. Айде последна. На True Showdown и на Haze ще ги изграя двата скина. Много ми е як. Много е як, брат. Много е як. Кристина. Я какво ще трябва? Боже, гледай! Много як. Спраут срещу Спраут. Това е по-добър Спраут. Буквално съм играл, брат, Спраут хиляди месеци. Даже една година. Как го захлюпиха. Убих. Кристинче. Като лампа. И гледай каза става. Като дворче. Перфектен скин. Който обича такива неща. Колко би? 1560. Това ми би 1100. Чу 1200. Добре. Ау. Умирай. GG. Няма къде бягате. Те набиха, брат. Те 1000 демидж не набиха. Нищо, да вземат. Шлай 560. Не ги водим, бе. Откъде я знам. Тръгнава.
Умея. Окей. Може. Между другото мога да стече. Давай. Нищо. Давай. Мисля, айде по една игра, вече разбрах, че представлявам. Да, с другия скин. Буквално нито един скин не съм играл. Пак не е също. Искам да ви покажа. Защото и аз буквално не знам какво представлява. Това нещо. Так, я. Яка. И той е як, ама мисля, че дори е по-як от този. Чакай да му видим супер. Аз по супер оценявам хора. На всички броери оценявам по супера и. По супера им. Да говорим правилно български. Сега съм много прав. Заградам. И сега почвам да млача. Ау. Лузери. Ей. От мене де. От нашия един-два. Не. Гледай. Дай другия. Вземи! Пуснах едно само. Щях второ да пусна. Закони. 2. Майко, не. Ако искат... Добре. Айде в този ще ви гифтна. Не. Брат, Чарлз буквално няма на къде. Добре. Губим. Даже трябва да се предадем просто, защото няма как. То не е възможно. Каквото и чудо да направим, просто няма как да победим. Няма даже как да направим чудо. Да не се даша, да се даша ще. Да, това ще е. Да. Скин и хора, ако ви хареса видео, се абонирайте за канала ми с камбанката и оставите лайк на видеото. Нека да стигнем като за начало 5 лайка. Да, 5 лайка, мисля, че са лесни. Да, това ще е всичко, а от мен чао!